и върна шопа. Да му вземе една платформа да кара или? Кога да го правим Батко да да прави ти то? помогна? Фандрома му дай да кара. И сега ще взема една под найем. Да му аз да въря горе па двама да тварите. Майко... А тази Шкода къде да остава, бе? Абе дай тази ма! Аз Там с ти пътя ще я взимах. Опа, в дърветата за малко ще да отивам, ама аз съм добър шофьор. Ей, циганин, тук ли си? Да, бе. Да! Нарочно дойде тук. На тази Шкода не моля да закача едно ремарке, бе. Шкода, отивай вземай фадромата от шопа, айди. Добре. Кой оригинал Федро ми даде, няма да си лежа. Бебе ще синьо. Кой тук бе, ще е? Добре, и тук ще слушаме. Виж, този път ти му ще намерим аз. Лепи Ще ще него. ми даде. Какво ти хареса на фадромата, че нещо така, не мога да разбера. Бива да ми дадеш едно Добре. лицелие. Там са ме, не виждаш. Златя така, много ти благодаря. Как трябва да ни я губим? Къде отиваме? Айде, Там по средата стой. Аз ти трябваше да спокойно. Ела. Пипай го, с ръцете твои, нека той да Ела го си да играе. пипай, като искаш, ела. Ще ти дам да го напипаш. Пипай го, с ръцете твои, нека той да си играе. Сега идвам с бебе Шиню. Малко дрифти. Връзвай ги. Ще ги вързвам. Майко. Като я сложиш... Де да Добре, отиваме, аз се боря. Магал? Не ли виждаш къде сме? Оле, майко. Зави! Зави! Чакай, бе, да си пусна външна камера на мен, бе. Обаче ти са пребамена да товариш сега. Сега големия фадромис идва, бе. Сиктир, бе. Втора Ти бала. няма- Стой така. Не Аз са паднали. Насъл съм. Те... съм с Намитко жвайстика, бе, какво говорите, бе? Аз мога го... То с моя фадромис много безграмотен, гледай го сега. Шапшал, аз съм тука, не там. Кой, бе? Шапшал, тука съм. Виж го сега, бак ще ми. Абе, не те бе, обратно ще ми ги товариш. Те съм почнат. Отивам да му дърпа мушите на този. Виж как ме почнаха да ме редят. Батко е опресъл, ти си голямо момче. Да свети ми! Като я да слегне, няма и да свети. Тя жената ти каза да си лягаш и вече почва да търсиш оправдание. Аз Сиктир, нямам бе. кина. Тихо. Ако дойда да духна там, 10 балди ще паднат. Кои? Отих духа на Марки. На колегата като фадромист. Няма да ти откажа, Владимире. Ко? Нищо говоря си. Ще ми духаш ли? Не те ли срам, бе? Ти. Не мога трябва да научи. Ще извиканата с русата беше сега, Виж как те товарят само. да ти покаже. И като ги захараме сега на Мартин, и мене ще обсува, но колегата ми ще обсува. Бъди сигурен в това. Смелия, не знам кой ни доволстваш от моето товарни, бе. Хавал. Аз нищо е, така че чуп колегата, като ти не така с балки. Баба, дай вчера я хвърли, дай, бе. Стой. Да, нещо ми излезе от играта, заради той стана. Аха.
Ще ти намеря, ще зарежа. Не са направо. Владимире. Иначе на хален не. Цигани, ще буташ път фърмете бе. Опитвам се да мисля балата. Няма да стане. От нито един фадромист, тук вече станаха трима фадромисти, мамка му. Как става тази работа, аз не знам. Не Айде, бе. как ще спили подруби. Имаме. То трактористите не са толкова колкото фадромистите, бе. Мамка му. Къде е сега колегата ми? Па на работа сме обратно. По-малко общи работници има, отколкото тако с трактористи. Да. С баба, ко прави такова храстите? Аз за нея търсих. С нея стана много забавна история. Друг път ще те кажем. Чме ли? Глупак. На къде отиваш? Към тебе. И аз към тебе идвах. За сигурно. Злати, я ги дръж вързани, бе. Да пробвам нещо, искам, да. Добре. Добре. Ако им пусна светлените, Ай, ме, Много ти беше. осъдам. мога да го осъда. Да слепяваме. Оп, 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 оп. Чакай, бе. Събори ги, събори ги. Много съм добър фадромист. Ма. Марта по 3 на камара. По две. По 3. За да може да ги правите Ай, равно. връзвай. Иначе по 3 ми ги правите разместени. Аз ги правя радио. Карвам съм табела. Защото не виждаш аз как тваря. Аз добре ги тварам, Исма. То път са добре, за разлика от нощи. Сега съм само на една мустика. Тук при мен има една. Сега като взема тъж, ще взема и другата. Добре. На полковника фадромата е... Какво не ми харесва на моята фадрома? Бебешко синьо е. Екстра, нали? Абсолютно. Майката подиграват на фадромата. Май да. Ма те не разбират от светове. Аз Кажи цвета им, много ми бе. хареса. Какво не ти харесва? Харесва ми. Забелязва се отдалеч. Да, не мога да се изгубя. Точно тъй. Чакай, че тук има една... Имаш... А къде ми отиде балата? Тук имаше една бала. Там ли как ти открадна кърм се табела? Аз заради той дойдох да че са 3. После Да, обърнаха ма, математиката началникът, да знаеш. Хонколо. Ма няма нищо, аз тази едната ще я разделя. Служи ги тези двете отгоре и вземи 3 готово. Давай, това ще правя. И едната е закарай на другата двойка. Че юба? Мърниш. Ние превозите сме най-добре в този случай. Подруми си да му мислят. И... Чакай, много Чакай, става. отиде. Тръва, Сане. Бати бебешката фадрома.
А, детска играчка, ма. Трррр. Бахте, нещо май проблем имаш днеска. Те тука... Някой си ги е приготвил затваряне или? Товари. Марто къде отиде? Бе, аз ще се чудя. Той май намести балите и замина някъде. Отида Кенцо. Сигурно на Отида- другата ниво отиде. Отида с злати там на другия край да не се разхожда. Не, той не всяка ми ги направи по две. Там товари не отиваме надолу. Хубаво. Гаси трактора, тук ще се откинем. Направо ги забуди и двете, бе. Не му ги слагай. Да, бе, ама нали се ще ги обърна. Няма, по-леко ги вкарай. Другата. С финес. Иде го забей като с нощи. По-лекичко, така нежно. Къде го Мартин носи още една баля? Той с нея се разкарва да не ти кажа като какво. С бала. Като Все едно му и жена. Там като лична курва си я води с бала напред-назад. Тук нещо. Ало, дай малко отясно. Добре беше, ще ви просочи напред. Тото има фуга. Има. Абе, По-страх. слагай ги бе, няма какво да стане. Чакай малко. Развърши малко. Готово? Вържи. Давай. Пак има фуга. Марто, ако искаш от другата страна, бутния малко да Залъгах я. прибере. Ясно. Натискаш ги сега другите, като отвържа може да съборим всичко сега. Няма нищо. Давай, Спокойно. тутай. Ах. Вързани са. Чакай, че. Обърках. Направо се превързахме тук ни. Ай, дигни, бе. Ще е бър. Слушай, бе, служите с двете и служи по другите две върху тях, бе. Директно на камиона ги слагай. Това ще правя, бе. Курчо. Не е камиона. Не са точно, Марко. Нищо. Те пък две фадроми не могат да натоварят един трактор горе, гледай. Те тук товарят с мерак. Кой искат да ни кажете, бе? Май нещо искат да не обидят, да знаеш. Мани. Спокойно, аз ще ги оправя сега. Ще им бърн балите. Те май не знаят кой съм аз. Ти май на зигзаг караш на съдняла. Няма плащите те втори път сте пидерански фадроми тук отзаде. Я ги вържи. Готово? Тя Ще ги твариш, Марто. най-горната тераса намести малко. После ще ги оправим. Аз не мога да ги обръщам. Впрочем, сега ще пробвам да има. Ти не ги обръщаш, те ли? Не Не, ги той обръщам. директно ги слага. Те кажете. Там де развали тук е технологията и ти. Ма те, както ги сложиш тези 4, направо се осра. Аз ли, бе? Добре, я развърши. Готово? Те ще направят беля. Перфектно. Не много, ама. Такова ще е. Къде са другите? Другата Не, нива... Марто, трябваше по средата да ги сложим, бе. Другата нива, коя е Защото с бан... она шеста няма да я хвани. Няма там те нагоре. са, няма да фани нагоре.
И двете няма да ги фана сега. Не, на петата ще я хвани, ама шеста няма Няма да да я хвани. фани! Айде на баш ще хвани, бе. Те Кавал! правят си някакъв експеримент, а? Ама на шеста няма да хвани. Кур. Видя ли? Оф, чакай, че броих съвсем друго нещо. Заминавайте на 32 и сега идва мини. 32. Да. Чакай, Няма да отвърши. Ще ги заборим. Опа, извинявай. Извинявай. Аз спрях просто. Аз не можах да Тъй, спомня там, тези бали. Ама ти че ми страх трава драматизичка. Бако Марто е ба мамата на всичко, няма да те лъжим. Направо ти казал, то се срал всякъде всичко работата. Тама с батко и се смея, почнахме някаква комбина да ставаме. Тама долу-горе ги бяхме понередили. Да. Ма долу-горе само. Опа, май се доса момчето. Направо така е сложи, че не дай казва на никой път. Ай се доса, няма да излежим. И ти няма да ги натикаш там. О, Бре, назад колко място има, какво са мъчите там да сложиш, ти като виждате, че не става, аз не мога да се обясня и нещо. що ги хвана? Ще стане. Кой не може, кой не може? Путин, Разпутин. Точно докато отвържа другия път, ще стоят тези бали. Айде! Я да видя как са. Като дамски ръце. И че не са добре. Чакай малко, сега ще ги хвана. Айде, разпускай. Да я развържа ли или? Чакай. Оле, майко! Оле, майко! Да не обърнахте балите. Че не трябва да има да свободна вътрева случайно. Те си направиха някакви дела. Чай да отида да ги видя. Батка, къде сме бе, глупак? Аз който ти казах, че ще стани. Мале. Една свободна вътрева ще трябва да помогне малко. На нас. Само по белите ходят. Оле, майко, спокойно, не искам само се притеснявайте, аз съм добър. Аз сяках паднала да еба неговата мама. Падна цялата страна, да иба. Майка му да иба. Това е нереално просто. Мартин е виновен, да знаеш. Батко, остане ти ребъркета и сега и това. Внимавай. Ти е отвързано. Цялото. Ай, скитир! Той не е човешко дет стана при нас. Човешко е. Марто, чакай бе! Аз тук си ги нареждах бе! Това обаче е малко опасно. Ти дай се смееш, за кой отвърза балите бе, кавал? Малош, ти какво ми каза? Ти ме, защо ми слушаш бе? Майко! Аз ми се струва, че вие няма може да преверите тези бали. Не.
Не е абсурд да стигнем до базата с 6 бали. Сега ще ги натваря, хапталино. Говори виж само като хималайска мечка. Бе разгонена. Иначе ние ще ходим да помогнем сега след малко, там на другата нива. Да, Да. сега Айде, да... Добре, Чакайте, дайте бърза само много. ще Имаме имам. и технически проблеми да и така. Биг тих. Леко, не може да оцелиш тук средата. Служи ги отзад по-добре. Чути ли всичко, Корбан Байрам? Под напрежение съм. Няма този човек си представя, че и така, Няма да свърши добре, ти да знаете. Я ти се качи на фадроната. Мечка страх ме. Ще правя. Да. Погледай го, 3 бали сложил и той отзад. Исма, я ми отворя задния капак, бе. Не само чакаме как да ти го отворя. Аз къде да ги сложите? Не, сложи ги нормално. Няма да ги хвани. Бе, няма значение, слагай ги тъй. Къде отиди там, бе? Пусни ги тук на земята и фъне тези бали ги премести малко назад. И те средните. Ало! Аз Подруми се са! май ще Чакай се малко. откажа да помагам. Ще паднат! Некаш. Няма, бе. Да бутна. Бе, какво нямате почти ги събуди, бе? Отворим как някой женска путка! Да го бутна малко, бе. Те балите. Ах. Нали ми казам дозад да ги слова, бе? Крабатак. Май никога да ги да бутна. Оставете докато не сме ги съборили по-хубаво тези спати. Ма вие взехте, че ги натварихте ли? Не, още не сме. Да. Бутни. Отвори само да бутна, бе. Я дай малко с квадрома да видя едно нещо. Най-много аз да ги обърна с така. Ти друга работа нямаш. Тук отзад не знам как. Бе, по принцип преди карах квадрома. Колко А? не съм. По принцип карам квадрома. Нема бърка. Мгм. Толкова хаве, не съм ли татуарил преди? Злати малко бавно, ама. Малко какво? Малко бавно викам. Бачкам, ама. Идеално. Нашите бали поне не падат. Бе, аз са думкай ти. Да ви го кажа на български пари. Що ви ли правите? Да. Те заради и се забавиха там. Те като не са подравнени, аз няма какво съм мъчен. Ах.
Шаши, бе, чакай, бе. Бако Марто, ти как искаш да ги изравна? Аз не знам как да се изравняват. Май болфа друмистки. Те бали не можаха да вкарат. Я се качи в дромата, покажи как се прави. О, смеле, тук има една баба паднала. Не е паднала от първия фадромист. Фърле от царя да е за куче. Ах. Ти, ако искаш, той тук ще отида да взема една, ще дойдат тук, където ето тебе ще я взема и нея. Добре, те ще остане. Да, Ето стойте. къде ще свържиш ли те с баба отзаде? Аз ми се струва, Чакай, че стават ноги. че те докато дойдат, ние ще приключим с тъснила. Нещо такова, ама. Само няма да им дават изор. Айде, не, тръгва, бе. бе, карабатак. Слагай отзаде, къде ще я носиш? Ще я носа. Виж кой, висят Защо ги маките, отзаде? не ни пречите. Ай, сега ще инсталирам, така. Дали е, хайче. Гняват нагоре рогата, бе. Някой пак харчи Ето инсталирах я. Айди. Няма. То само пари ще харчим. Аз викам те балите да ги продадем. Да почнем от Кой начало. така да ги прави? И че ме интересува. Отивам, фърлям ги долу и кой така да се прави? Досък се. Заключи бързо всичките врати, плафончетата скромно угаси, протегна плахоти към мен ръка и фитнес думички ми зашептя. Заключи бързо всичките врати, плафончетата скромно угаси, протегна плахоти към мен ръка и фитнес думички ми зашептя. Тук-там, искаш да ти дам, тук-там, много не знам, тук-там, дали да ти дам. Тук-там, искаш да ти дам. Здрасте! О, вие ги натварихте ли? Има ли как да жойнт на някакъв писа? Да, видях го. Добре, че отидох да им сложа трите бали. Той После докато чака да си играе там с тях. влезе и излезе. Аз зарато не мога Би да го говоря. газа. Леко, да не ми щипиш фара, ей. Извинявай, Си стоп. ли си тук, бе? Чакай да пусна моя фадромист да ми помогне малко. Появиха се и О. те. Дай ако искаш да те сменя малко или не щеш. Мене ли? Не, дай ако искаш тебе. Не. Ако се изморил. Мен ли искаш да ме смениш? Ей, идвай. Сега ще дойде смата, тук ще обърнем и нашите бали. Кой бе? Ти ми скъсиш дълката, бе. И бе ти да глед тип. Те къмите ще ти боли тази ден ли? Там. Я се оправяй. Друга ниво има ли освен таз? 57. Не сега тук да снимай директно отивам долу да разтоварим. Караш ли?